Предстои кампания, но за нея ще се говори по-късно. Днес сме тук на това място и мисля, че има голям знак в мястото, в което се открива клуба. Защото политиката не може да се откъсне от историята. Днешните политици забравят историята. И десните, и левите. Днешните политици са свикнали да се делят и дясното, и лявото. За разлика от лявото обаче, дясното намира основания, политически в кавички, европейски средства, бюджети, пари, за да намери обединение като днешното управление на България. Вижда се, че няма някаква особена политическа кауза в това. На местните избори това ще се пренесе. Ще се появят всякакви фракции, формации, с различни хора, но с една и съща политика, както политиката провеждана не само този мандат, а и предишния в община Видин, в която има една цел – консумиране на обществени поръчки и реализиране на служби в общината. Няма как да се случи друго в общините, когато на национално равнище, ето от вчера разбираме, че роднините на правителството, кой 2,5 милиона за някакви насекоми, кой за едливи чашки и лъжички за кафе 3 милиона, а какво тепърва ще се случи, предстои. Това място е знаково с човека, в чиято къща ще се помещава клуба. Боян Чонос, всички знаят неговата история. Може би по-младите не я знаят, но ние ще направим така, че в този клуб тази история отново да се говори за нея. За студента, който в една младежка възраст е отишъл на бесилката в името на някакви идеи. Аз мисля, че е много похвално, че съветниците, една част, сигурно ще има такива, които ще продължат напред. Сигурно ще има такива, които ще отидат на други места. Важното е някой да носи огъня. И смятам, че от този клуб, от това място и с тези хора, огъня ще бъде носен. В името не само на историята, а в името на онези кратки послания – свобода, справедливост, солидарност, заради които милиони хора са давали и живота си, и времето си, и силите си. Времето днес е достатъчно бездуховно. Времето днес е достатъчно безидейно. Индивидуализма като разбиране беше прокаран, а много хора, обхванати от апатията, изпаднаха в индивидуализъм без да са индивидуалисти, защото не вярват нищо. Нямат доверие в правосъдието. Оня ден виждате, близките на сгазеното дете убиха шофьора. Нямат доверие в парламента и правителството. Виждате какъв процент от хората отиват да гласуват. Това е най-страшното. Нямат доверие, най-лошото един в друг. Нямат доверие в комшиите си. Нямат доверие понякога в братята и сестрите си. И всичко това се дължи на онези бурни процеси на натрупване на капитала, които направиха хората неравни. Това усещане за крайна несправедливост. Аз искам да пожелая на тези, които очевидно ще участват на следващите избори от справедливост за Видин, винаги да се съобразяват, че някой трябва да представлява и обикновените граждани. Не играчите с големите магазини, с бизнеса, с фирмите, с онова комплексарско парадиране с скъпи коли, където в центъра на големите немски градове няма да ги видиш. Обикновените хора. И винаги да помнят, че тогава, когато забравят какво им поръчват обикновените хора, веднага са се качили по стълбицата на Смирненски и веднага са скъсали и нямат шанс повече за политическо развитие. Могат да се развият бизнес, могат да се развият някак другаде, но няма да бъдат
представители на хората, които са ги избрали. И понеже преди избори знаете, че се поставят поръчения, кандидатите поемат тия поръчения, после кандидатите ги забравят и ние забравяме. Аз искам да поръчам на тези, които ще станат общински съветници и от Справедливост за Видин и от други формации, да вземат тук да направят нормална улица, защото като гледам колко коли се движат напред-назад, не знам, тротуаровия улица. А иначе, че Видин в големите градове, това е ясно. И второто, открива се следващия етап, понеже Митко спомена, втория етап на региони в растеж. Нека всички граждани чрез съветниците от Справедливост за Видин да обсъдят този път предварително за какво да се харчат тия пари най-разумно. А не откакто работата се свърши, един да казва, защо тия пари само в център на Видин, защо трябваше мраморните плочки да манаха и да ги заместваме с лющен гранит. И защо не направихме нещо по-полезно и необходимо за Видин и неговите граждани. Аз съм убеден, че лявоцентристската коалиция, която ще се оформи, вече има достатъчно индикации, че ще се създаде такава лявоцентристка коалиция. Велков ми каза, че включително е водил и е поканили ръководството на БСП на разговори, да се види какво се случва, защото лявото има нужда от обединение. Очевидно, този път няма да се случи. Може би следващия път. Но лявото има смисъл да бъде представлявано, защото големият интерес на хората от Видин, от Кула, от Белоградчик, от Ново село Тони, от Брегово, от Димово, от нашия край, трябва да бъдат представлявани с техните интереси, а не с интересите на баровците. Казвам го с най-добри чувства към тях, включително към онези, по които почтено си валят хляба, но разликата в интересите си съществува и това не е само Марк го е забелязал, много хора са го изпитали на гърба си. Радвам се, че сте тук. Благодаря ви, че сте тук. Знам, че сигурно някой ще ви подмята защо сте били тук. Знам, че ще има всякакви приказки, глупости и такова, да не ви пука. Нека да дадем нов живот на къщата, на името, на делото на Боян Чонос днеска, а вече в кампанията на там дано това да е пълно с народ и да функционира и да има и веселие, да има и представяния на книги, каквито сме си говорили с Митко ще се направят. Тоест да бъде едно място, истински клуб, в който хората идват и да им е приятно, като си тръгнат. Благодаря ви, а Велко ще ви покажа. И аз благодаря.